Здравейте! Науката, изкуството и религията. Те са плодовете на нашето любопитство към космоса. И киното не е изключение. Въпреки това, нещата на големия екран доста често не отговарят на фактите. Няма да говорим за това колко нереалистично изглеждат повечето извънземни. Вместо това, заедно ще видим някои от най-често срещаните филмови грешки, когато става въпрос за космоса в научната фантастика. Така, нека си представим, че имаме кораб, с който можем да пътуваме из Вселената. За да можем да изминаваме големите разстояния, които са ни показани в филмите, ще трябва да се движим със скорост близо до тази на светлината. Като ставим на страна факта, че нямаме нужните ресурси и технология за подобно пътуване, научната фантастика ни дава още една неточност за обсъждане. При движение с такава скорост няма да виждаме пейзаж освен със звезди, а по-скоро ще виждаме нещо като това. Това зад мен са астероиди. В повечето филми те са голяма заплаха за космическите кораби, но в реалността не се кой знае какво. Ако теоретично стоя върху един астероид, няма да мога да виждам съседните му поради големите разстояния между тях. Сега искам да поговоря малко за космическите битки. Макар сцените с космически сражения да са зашеметяващи, в реалността те биха били доста безинтересни. Корабите няма да маневрират и да стоят на едно място, както по филмите, а ще се въртят и редят в различни посоки. Но какво ще се случи всъщност, ако в момента нападнат корабът ни? Ами, най-вероятно няма да чуя шумът от оръдията и всичко това, защото звукът е трептене, а трептенията не се разпространяват в среда като космоса. Така че космическите битки всъщност са доста тихи. Съжалявам, Джордж Лукас. Също така, ако вражески кораб експлодира или нещо такова, огънят от експлозията няма да се вижда, той реално няма да съществува, защото няма как да се разпространява огън на място, където няма кислород. Какво става? Ало, Крис, имаме проблем, прозорецът се пропука. Да. Нали знаете как във всеки един известен филм има една част, където част от стената или прозорец на кораба се чупи? Да. Нали, сега в момента сигурно очакваш да бъдеш засмукан в космоса. Ами ще ти кажа, че заради разликите в налагането ще бъдеш. Спокойно, главата ти няма да експлодира, но ще замръзнеш. Не, няма да замръзнеш като по филмите. Ще бъде по-бавно, а и течностите в организма ще напуснат тялото ти. Устата и носът ти ще замръзнат първи от тялото, след което те очаква кратка и мъчителна смърт. Съжалявам. Та колкото и впечатляващи да са научно-фантастичните филми, те са изпълнени с неточности. Може би точно това ги прави толкова специални. Понякога просто науката трябва да отстъпи пред въображението.